Лечението на туберкулозата е дълъг процес в цял свят, поради това, че туберкулозна бактерия се дели един път на 20 час. Бавно. Просто. Но трябва да се лекува системно, поради което трябва да се знае, че сложността проистича от обективни причини, свързани с биологията на микобактериум туберкулоза. И още нещо, което е по-важно и с не особено добра прогноза. Повече от 60 години ние нямаме нови медикаменти. Дали ще имаме, не мога да кажа. Голямата фармация като че ли има други приоритети през последните години, независимо, че 2 милиарда от населението на Земята е заразено с туберкулоза и 8 до 10 милиарда милиона се разболяват ежегодно. Това е много важно нещо, за да не се създаде резистентност. Лечението на туберкулозата се извършва единствено и само специализирани заведения за лечение на туберкулозно болни. Деца и възраст. Децата в клиниката, която ръководи и се лекува тези деца от цялата страна, и останалите болнични специализирани заведения за лечение на туберкулозата в областните градове, и София, клиниката, която се помещава в болницата Света София. Лечението на туберкулозно болни, възрастни и деца може да се извърши при амбулаторни условия след консултации, правилно проведена диагноза или определен престой в специализирано болнично заведение, като много важно е мониторирането на този процес. Второ важно нещо, което колегите трябва да имат предвид. Лечението в цял свят е минимум 6 месеца, безапелационно, с използването на всички критерии, които трябва да се имат предвид. А за различните форми, съобразно тяхната тест, може да се лекуват 8, 10, 12, 15, 24 месеца. Пак искам да спомена, че имаме 5 медикамента от първи ред, които все още са съхранили своята чувствителност към микобактериална туберкулоза. Стрептомицин, рифампицин, изониазид, пиризинамид и етамбутол. И затова в една профанизирана представа на хора, които нямат идея какво заболяване е туберкулозата, какво му да го лекуваш туберкулозата, три препарата пиеш и оздравяваш. Искам да кажа, че това е следващия логизъм, който няма място в съзнанието на лекар, независимо от неговата специалност, че туберкулоза плюс лечение е равно на оздравяване. Не. Това не звучи правдоподобно. Още нещо. Всеки един от тези препарати има уникална фармакокинетика с минимални инхибиращи концентрации за микобактериум туберкулоза, които са различни. За да инактивираме и да унищожим бактерия, е необходимо пикови концентрации в серума, в кръвта. Не всички лекарства наведнъж, а в определено време съобразно пикът, който настъпва в серума, за да може да инактивира. Тези неща са приоритета на специалисти на доболничната помощ. А когато пациентът довършва своето лечение, е много важно колегите, които го провеждат, да обяснят на пациента часовете, в които трябва да пие отделните медикаменти. При децата трябва да се е нещо много важно. Всяко дете с до 3 годишна възраст с хипералергична туберкулинова проба над 15 мм, вакцинирано или не, е израз на болест и се лекува съобразно правилата на изкуството, независимо, че е клинически здрав. Това е в цял свят правило, защото при децата, при не особено зряла имунна система на клечно равнище, могат да настъпят пробиви и тежки форми, белодробни или извънбелодробни форми. Родителът казва, на моето дете е здраво. Да, той е клинически здрав, но е заразено и то масивна с туберкулозна инфекция, което води до една много сложна имунобиологична пренастройка на детски организъм, което никъде по света не може да предвиди как ще се развие. Последно за терапия. Огромен проблем в цял свят е главоломно нарастващата резистентност към тези 5 препарата за лечение на туберкулоза.
известна от англосаксонската литература като полирезистентна туберкулозни бактерии, което звучи като Multidrug Resistance Tuberculosis. Озаглавена е с главни букви в литературата като MDR-TB. Нещо повече. Към MDR-TB спадат болни, които имат резистентност към два от основните пет препарата. Това е рифампицин и изониазид. Ако обаче има към всички, тогава се нарича Extremely Drug Resistance, XDR, Resistant Tuberculosis. Тогава се получава кошмарна яве. Тези болни трябва да се лекуват 24 месеца в затворни болнични заведения. Няма смисъл да си обясняваме какво струва на един човек, който да бъде този затворен, за да се лекува, не винаги шанса може да бъде. Сигурно, като прибавим факта, че обикновено те са болни социални хора с доста тежки интоксикации, хроничен алкохолизъм, наркомания или комбинация от двете. За да не се появяват тези факти, за да бъдем внимателни, отново бих искал да акцентурирам върху равната диагноза, върху задължителното инициално лечение в специализирани болнични заведения и върху продължителността на лечението, мониторирането на същото в домашни условия. Това е абсолютно сигурен залог за съхраняване чувствителността към тези медикаменти, за да постигнем терапевтичният ефект в реални срокове. Тя има на специфична имунопрофилактика.